А тази вечер спортът е тенис. Йоана Гочева вече е в студиото, а Григор Димитров ще бъде специален гост на Здравей България утре. Поводът е всъщност повече от хубав. Йоана, разкажи. Да, наистина Григор Димитров ще гостува утре в Здравей България. Ще говори за всичко. За тенис, за жени, за това какво е да си национален герой на 24. Освен това, зрителите ще видят и непоказани до сега снимки от неговото детство. В страница на предаването във Фейсбук ще могат да му бъдат задавани въпроси. И още веднъж един анонс на 28 ноември от 20 часа зрителите на Нова телевизия ще могат да проследят на живо демонстративния матч на Григор срещу Гаел Монфис. Французина също като Гришо, един от най-атрактивните играчи в професионалния тенис в момента. За всичко това, разбира се, ще чуем от самия Григор Димитров утре сутринта. И още веднъж въпросите към Григор Димитров можете да задавате на Фейсбук страницата на Здравей България.